вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Здравейте, колеги. Здравейте, които са граждани. За мен е изключително удоволствие в този арктически ден да ви покажа за нещо хубаво. Знаете, че последните дни не само Враца, но и много градове в Северна България са сковани от студ. В такава ситуация е трудно за всички. Ние не сме изключение. И смятам, че в такива моменти, когато вали много сняг, когато е студено, всички имаме ангажименти. Най-лесно е да брънкаме и да се оплакваме и да назоваваме виновния за това, че блока или къща не е почистена в някой друг. Както виждате, снегопочистващата фирма в Враца се старае, доколко успешно вече друга тема, но мисля, че полагат усилия. И това вече се вижда от гражданите на Враца. Важно обаче е всички да имаме ангажимент в такива ситуации. И аз смятам, че винаги трябва да се започва с добро. Най-лесно е винаги да тръгнем и да налагаме санкции за това, че някой не си е почистил блока, къщата, магазина. Затова и онзи ден, когато валеше изключително много сняг във Враца, взехме решението да направим нещо нестандартно. И това е да мотивираме гражданите да бъдат активни. Тази активност се състоеше в това. Обявихме един скромен конкурс, в който да обявим и да стимулираме хората да излязат да изчистят пред домовете си. Пред къщите си, пред блоковете, пред магазините, които работят. Така че да стимулираме и най-малките децата ни да разберат, че в такива ситуации и родителите ми имат ангажименти, те, които пораснат имат ангажименти. И всеки трябва да се научи да си чисти пред неговия си блок, така че утрешния ден да бъде санкциониран. И в интерес на истината получихме доста снимки. Някои от тях не ще бъдат наградени, хората, които излязоха, чистиха, изпратиха своите снимки. Тук в момента и да благодаря на всички онези, които излязоха и наистина почистиха пред домовете си. Да им благодаря за това, че са били активни и събота, и неделя, и вчера, и онзи ден, цялата седмица. Да им благодаря за това, че въпреки, че не са изпратили своите снимки, са били активни. Това смятам, че е изключително полезно, най-вече за нас като град, защото в такива ситуации трябва да сме едини и да се подкрепяме, а не да се обвиняваме един другим. Така никой не печели, точно обратно. Това е изключителен показателен жест за нашите деца, защото как ги възпитаваме на гражданско участие и на активност. Това е причината, поради която днес и награждаваме Христо Тодоров, Цветан Вардев, Пламен Цветанов, Иоанна Георгиева, Мирослав Цеков, Майя Николова, Кристина Кръстева и Виктория Звездомирова. Наградите са скромни. Те са скромни парични награди, които са по-скоро стимул за тях и за, надявам се, вашите кооператори, съседи, комши, с които сте чистили заедно. Малък стимул, дори с който може да си вземете малко снегопочистващи материали за евентуално следващия сериозен паднал сняг. Малка мотивация и стимул за вас, плюс няколко грамотни награди. В улица Стоян Зимов 16, на която е чистил Христо Тодоров, където е. Това е човек, за който получихме отзиви, че много често чисти, при всеки паднал сняг. Получихме и много позитивни отзиви от негови съседи, които го похвалиха за това, което прави. Смятам, че определено заслужава награда. Заповядайте, господин Тодоров. Благодаря ви. Благодаря за активността. Заповядайте. И да стимулирате повече ваши съседи да излязат и да чистят предумовете си. Да. Добре. Следващата е Майя Николова на улица Спас Соколов 54, за която също получих мозъви, че е много активна и редовно чисти пред дома си. Поздравление. Спирайте. Следващите награждени са Цветан Вардов и Пламен Цветанов на улица Поповчица номер 3. Толкова добре са почистили, че чак почвам да се пресям дали не е чистено с машината. Разгледайте.
Това е на вашия експлуататор. Значи вие сте с две награди. Следващия активен гражданин е Кристина Кръстева, която е чистила на улица Александър Стамбулински, номер 14. Браво, Кристина. Спирай. Продължавайте да бъдете пет хубави. Всеки ден. Следващия е Мирослав Цеков в ЖК Младост Снов, номер 5, код Б. Ще е слава. И задържавате повече съседите да чистят пред входовете си. Следващия, който е малко по-забавна снимка, е Виктория Заздомирова, която е чистила на бульвар Христо Ботев номер 2. Браво! И да сте видяхте повече почти съседи, колеги, да чистят редовно активно. След това е Йоанна Георгиева. Браво, Йоанна! Виждате как е съседа на улицата пред тях. Скарайте. Десата включка ли са? Е, много добре. Скарайте. Ако иска някой от тях да каже нещо, това беше от мен. Благодаря на моите съграждани за активността и се надявам за напред да бъдат още по-дени, още по-активни и да бъдат пример за много други наши съграждани, че в такива ситуации трябва да се помагаме. Благодаря ви и хубав ден. Какво да стимулира да се включим? Ами стимулираме факта, че пътната обстановка беше доста затруднена и в крайна сметка вместо само да мрънкаме и да търсим някакви поводи да се оплакваме, според мен решението беше да вземем лопатата и да разведриме малко обстановката, като почиста това, което ми приемаме. Да питам, какво ви стимулира да се включите? Ох, не само наградата. По принцип след всеки снат чистиме редовно. Това задължение пред дома ни. Не на всекъде е така. За съжаление. Но се надявам да стимулирам на гражданите да излезат като нас да чистят след всеки снег. Какво да стимулира да се чистим? Стимулираме идеята, която ни за първ път се случва. По-скоро идеята беше и на моя син да участвам в конкурса. Не е паричната награда. Просто самата идея, която се включи на цялото семейство. Вестник Конкурент. Пулсът на Северо-Запада.